И така, драги зрители, хората си мислят, че ходя да карам само яхти. Не ходя да карам само яхти, ами в тиквата ми се въртят 1 милион неща. И това, което дълго време стоеше като задача, но все не ми оставаше време, в момента ще ви покажа първите образци на уникалните щампи, които са милиметър и половина дебели от много специален полиуретан, с определена твърдост, с определен опън на нютони там и на такива неща, с вградена мрежичка вътре, и тези щампи могат да се ползват на равни повърхности, на кръгли колони, на вази, на каквото си искате. Идвам днеска да видя резултата от първата кръв. Значи имаме ефект нежна скала. Повярвайте, тези щампи са нещо страшно. Примерно, имаш кръгла колона, мажеш си травертина, изчакваш 20 на минути и само я слагаш, минаваш един път с ръка, сваляш я и край. Имаш готова скала или готов мрамор или каквото и да е. Сега, тук от оригиналната мраморна пайжинка, където започва от по-едро, минава през средни отвори към по-средно, съм направила 3 различни размера. Голяма, средна и малка, според джоба на клиента, или пък голямата за по-големи стени, малката за разни скрити осветления или шкафчета, както и да е. Имаме крокодилска кожа. Ето вътре са сградени мрежички. Още не е изсъхнал полиуретана. Имаме крокодилска кожа, който е много по-добро от валяка, много по-бързо и може да се навре навсякъде, в всякакви шкафови, декоративни и така нататък. Имаме едра шарка на мрамор жилки. Имаме същата едра шарка, само че по-малък размер. Имаме една много финна пайжинка, като оникс. Имаме ситна шарка мрамор жилки. Всичко това в последствие ще бъде номерирано. И тук е една специална щампа за едни специални цели, хората, които знаят за кой иде реч. Значи, идеята на тези щампи е, че щампата страшно бързо, за секунди, дълбай жилки, и то само където си натиснал, само там. И в последствие, като запълниш с венецианска няколко цвята, тя хлътва вътре и образува едни страшно красиви жилки. Пак даже да не я запълниш, просто на травертина думкаш жилките и заминаваш. Така. Нормалният размер, голямата щампа, ситни жилки на мрамор. Ето колко е дебела. Това е ониксови фрактури, където може да се използват с запълване на венециански. И пак казвам, само където натиснеш, само там дълбай. Това не са релефни щампи, да нанасяш релеф, а напротив, тя дълбай вдлъбва в декоративните мазилки, след което запълваш при желание с някои цвята и като шкурни стават просто страшни истории. В YouTube канала ми има доста мостри направени. Голямата щампа с едрите жилки, мраморни. И това е моя разработка вече тук. Това е едно огромно
1, 2, 3, около метър, огромно ядро на оникс. Където от това ядро, например, може да тръгнеш с жилки. После да направиш по-финна мрежичка някъде между жилките. Нали? Комбинации хиляди. И така действам. Ето е крокодилската кожа. Шльоп, шльоп, шльоп за секунди.